Настройка, начина по който се вижда електронната поща в Microsoft Outlook 2010. Нека да стартираме Outlook и първоначалният прозорец е електронната поща Mail. Можем да променим начина по който се визуализира писмата или поне част от тях. В момента в тази голяма част от прозореца, в долната част, имаме вляво списък с получените писма, а в дясно се визуализира всяко едно от писмата, върху което кликнем с маркер. Визуализация може да се промени. В тапчето View обичайно са настройките за всички различни визуализации или настройки на прозореца, настройки на екрана. В тапчето View, панела в дясно Layout, имаме бутон Reading Pan или панел за четене, чрез който можем да го настроим или да го изключим. В случая той е в дясно, избираме отдолу Bottom и се вижда, че една малка чертичка разделя двата панела. Единия е списъка с писмата, а другия е панела, в който виждаме самото писмо и можем да го прочетем чрез този скрол, ако е по-дълго. Съответно, имаме режим, в който изключваме Reading Pan, така че виждаме само списък от писма. И за да отворим едно писмо, трябва да кликнем два пъти върху него и се отваря в отделен прозорец. Нека да върнем Reading Pan да е в дясно, за да може да се върнем в стандартната конфигурация, в която се стартира Outlook при първоначално инсталиране и да разгледаме самия списък от писма. Ето вижте, в тази част, по средата леко вляво, имаме в случая две писма. Едното е от Microsoft Outlook, другото е от EMACBG, една регистрация, като писмата са групирани според датата на получаване. Ето това са от днеска, това например от миналата седмица или от вчера или от миналия месец. По този начин няма да пропуснем писмо, ако сме го прочели случайно, или би било по-удобно да се разглеждат писмата, като са групирани. Но ако желаем да премахнем това групиране, това става като кликнем с десен бутон върху Arrange By, ето, и изключим Showing Groups чекбокс. Ето в случая просто си станаха списък един след друг. Съответно с промяна на Reading Pan писмата са си отгоре като отделни редове. В този случай, когато Reading Pan е отдолу, може да се вижда по-голяма част от subject или темата на писмото и вероятно би било по-удобно. Всичко е въпрос на лична настройка. Връщам в дясно. Обичайно, комуникирайки с хора, получаваме и изпращаме няколко писма. Но съвременните програми за електронна поща имат възможност да настроят начина, по който виждаме комуникацията между хората, или това е conversation. Ето имаме един чекбокс в View, имаме чекбокс Show Us Conversation. В този случай можем да включим, така че при наличие на няколко писма от един и същи имейл последователни, те ще бъдат едно след друго, няма да бъдат групирани по дата, в случая те са групирани, както виждате, по дата, но с conversation, с комуникацията между хората. Ако случайно тази настройка е активирана, обичайно в View тапчето са визуалните настройки, изключваме Show Us Conversation. Ето и се върнахме в стандартния режим на визуализация на писмата.